What the fuck, бе? Странна работа. Здрасти. Абе! Вената тук що почва да стримва. Дали стримва на GTA? Старт. Къде сте, бе? Някой се самоби. Откъде започва тес? Мале, нещо не разбирам тук. Това се толкова моли нормално да си жаден. Не, днеска не съм ял. Откъде за... Та фъл, бе. Чакаме. А! Уцелихте! Тръгва нагоре, така лабала. Охо, има доста път. Фак. Фак. Yes, бе! Асистът, не успях да го бия. Но все тая, май ще биеме. Един се самоби, този. И той полетя. Еми, GG, easy peasy. Дайте малко я за полета. Брат! Ама... Охо, този влиза в мене. Истия леопардови гащички, ау? Истия пъпки на гръба, найс. Интересна работа това как почвало. Здрасти, Мастър Шадоле. Пичове, дайте да се разберем на къде тръгваме. Аз съм на там, вие на там. Давайте! Ой! Ой! Ай! Не, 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 не ме виждате. Супер. Имам чувство, че ние ще го направим. Не знам защо. Пляс, аз съм последен. Абе ние сме станали четирима кога? Давайте! Паяци такива! О, боже! Не, какво е това? Трансформърс! Идват! Yes, бе! Е, бати сме машините, а? Почка! Чайте, чайте. Добре! Ох! What? Това пък за бога какво трябва да бъде? Добре, дайте да бъда първия. Леле, леле! То наше съм уби, браво. Ох, фак! Добре, жив съм, бе! Ооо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 оъ Колко вилия разтарахме? О, 104, хайп! Няма ме ранковете на другите хора. What the fuck, бе? Стара ми лошо. Абе, тъй бати безмислената, просто отида до някъде, май готина. Дайте сега на 4 очи. А, как не те оцелих, бе? Врат. То се самоби. Защо винаги има някой дето се самобива? Човека дето се самобива, трябва да го има просто. Оцелихте. I believe I can... Къде отиде, бе? Брат. Брат, ти си хак! Ти си факън хак! Ти си факън хак, какво да кажа? Пускайте тия, бе! Снайпна го! Как го снайпна? What the fuck, бе? Как го снайпна, като той беше хак, бе? Пускайте тия да го трепеме тоя. Айде! Да се надяваме, че поне едно ще го смаже. Не, нито едно не го смаза. О, интересна работа.
Той тръгна долу, значи някъде оттам трябва да го чакаме май. Абе той това могло се пуска ли бе? Абе ние не сме знаели нищо бе. Леле, джиджи. Ау. Чакайте сега какво стана. Ау, той взе танка. О, бордаж! Даже мисля, че излиза и по-ефтино. Не съм сигурен. Кое ми е селото, брат? Няма ти кажа кое ми е селото. Не те интересува кое ми е селото. Така сега да тичам ни пръв или ще ме смачкат. Той с хака направо ми става жалко като го гледам, защото ще ме размаже. Момент малко да се погрижа, че чата ми стана кенсър. Така. Така. Силата на телефона. Давай мен! Давай мен! Let's do it! Рън, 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 рън. Да. Не! Не! Не ги пускайте! Не ги пускайте, нали? Не сте ги. Ох, тук има трупче. Ох! Те искат аз да стана на трупче. Аз не го искам. Ох, това заболя. Абе, само ще съм стигнал до тук. Аз ще бъда първият. Скри се! Дай, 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 клекни, клекни! Дай! Не! Да фака ви! Тъбите! Това трябва да го спечелим задължително, иначе GG. Абе. Това може да се изриви, бе. За факътата. Няма никоя фака. Фак. Не го ли бутнах, бе? Оооо! Бай, бай, май френд. О, той е бил на втория етаж. Леле, фак. Бутите. Всичко. Да бъде долу. Оле, даже и телефона ми падна. И да се надяваме, че ще умре. Айде аз преди как умрях. Това трябва да бъдем... Падни бе! Не, то си няма да падне. Железен човек. Не се предава. Вау, ха-ха! Трябва да го дебнем от тук някъде. Уху, каква готина коса имаш. Те пръсна, може ли? Не. Пичове, той сега ще си за надолу. Да, ето тръгна. На къде ще тръгнеш, бе? Наляво, наляво! Пак ли, бе? Мортале! Бъди ми приятел и умри! Йес! Ху! Приключи! Приключи! О, добре! Ей, сега се връщам към чата!
Дайте ми снайпер. Оу, няма снайпер за Мортала. Найс. Давайте! Мале, как вървиме? Мале, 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 мале. Дай, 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 дай. Бързо, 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 те не ги пускат. Не ги пускаха да ес. Или ги пуска. Не знам. Ес. Мале. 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 Стойте тук! Дръжте се един за друг! И... не точно мене, бе! Защо точно мене трябваше ми свърли, бе? What the fuck, бе?